Здравейте ви, бокс, аз съм Minecraft Player и това е първи епизод на Шрек. Ще започвам поредица. Нивата са 20, ще има 20 епизода. И се надявам да ви харесат. И сега ще ти обясня малко за играта. Това е първо ниво. В момент само ги убията. Вече от една седмица я играя и я превъртях цялата няколко пъти. 2 пъти я превъртях. И искам да сня малко. Тук имам тези монети, ми трябват за да си купувам брони на Шрек, на Магарето и на другите. На Фиона. И там много интересно това. Много интересна играта. Целта е всички Шрек ще обикаля всички приказки, защото има някакво зло и трябва да ги предпази. Примерно Пепеляшка. Сеща се такива приказки. Ето и Котарака с чизми. Той е приятел на Шрек. Ще се бие и с него след малко. Какво ще ви покажа, като си купа броня на Шрек? Ето тези, вижте, не, обърках, сори. Тези купчета трябваше да ги струша, за да ми даде магия, с която да правя специална атака. След всяко минало ниво ще спирам епизода. Всеки ден ще качвам по един, по някакъв път. За 2 дена ще има един епизод. Ето сега съм Котаракът. И сега тръгваме към Карибски. Май че сега играме Карибски. Не. След малко ще отидем в Карибски пирати. Или не знам, може сега да го играме това ниво. Като гледаме на пирати. Ще влезе после в кораба и ще видите. Извинете, без да искам, натиснах Shift. Аре бе. Ето е специалната възможност на котката. Как ги прецакам с специалните атаки. Да, в Карибски пирати сме. И трябва да убием това лошия, не помня как се казваше. Виждате, те избягаха и стана само ето опичка и сега ще го прибия. Ако не се чувам, съжалявам, не знам от какво е. От микрофона, не знам. Усилият си звука. И ако ви хареса поредицата, като я свърша, мага. Ще напочна на Шрек 2 или другите игри на Шрек. Има много, ще превърте всичките, ако искате. Опас! Бах ти тъпя съм, бе. В принцип това не се отваря отведнъж, няколко пъти трябва да натискаш, ето, и ми дава монетки. Те червените ми дават по 10. И те жълтите си обикновените по 3. Епизодите не могат да са повече от 10 минути, защото ето виждате сега, това е магия, дет ми я дават и сега ще покажат специалната атака на Шрек след малко. Нали като я превъртях, много ми стана интересно накрая, адски яко е. И да, от време на време тия работи ще ми се падат, купички и такива работи. И купи, всичко има. И като събера, примерно, искат ми 5, събера и 5 намеря ги. И ми дава повече пари в края на мисията. Ой, ето тук сега ще отключа една мисия.
Извинете малко. Така. Ако искате играта, откъде си изтеглите и аз ще ви покажа. Дайте си скайпа или ми пишете налично и аз ще ви помогна да си изтеглите и да инсталирате. Инсталацията е много време, но пък играта е много яка. Върви без лаг при мен, обаче въобще не ми лаги. Ама нали снимам са и ми... Такова има лаг. Малък. И то умира. Не умрял. Нищо. Ето, събрах 3, ми трябват 5. Ох, мама ти. Какво правя? То ще ме догони. Алеле, майка. Какво? Виждате, също не натискам. На всяко ниво имаше босове. Има босове. Които са естествено по-трудни за убиване. В принцип са този бос, дето ще го убием. Мисля, че в следващия епизод. Да, в първо ниво няма бос. Но след това нагоре почват. Сега ще във второ ниво ще убия боса на Карибски пирати. И ето, сега ще дойде магарето. Виждате ли, той защита, това е босът. Той сега ще бяга, докато не му свърши армията и ще го победя после. Ето този, дето говори. И това бучи ми дига до край магическата сила. И ето сега ще направя специалната атака. И това е нещо като специална, ама не можах да го направя. Да. Ремър. Кейбъл. 25 удара. Наведнъж. Не наведнъж, поредни. Следователно ще ми даде повече пари. Ето го, този пак бяга. И това беше всичко от този епизод. Очаквайте следващия. Само да видим колко пари ще даде. И минахме първото ниво. Следващото ниво очаквайте да убием боса. Което няма да е много трудно. И чао.